Отиваме в най-големия мечкарник. Просто там има една хралупка. Чакай да видим. И съм и контузен. И Валентин си пуши спокойно, защото знае, че и да ме намери Катя, той ще драсне, а мене ще изяде. И така. Това е положението. Еба! Три години. Ще вадим гегери. Кое ще вадим? Гегериците. Ами, май, скоро ще ги вадим. Да. Еми, кофти. Тук е малко такова към Мусавик. Като магаренца нагоре. Не са натоварили. Имаме само още 3 часа до равнище. Значи имаме още 2 пъти толкова догоре. Аз така се упрех, че ми се отяде. Няма, спираме за 10 минути, няма начин. Да, малко протеин. Имаше ли масичка тук или не? Тук ще ни изведат комарите. Като видиш, Зор ще легаш, викаш. Какви дъски са тия, ще изведат лисиците тук. О, виж пак дътка има. Наближаваме, виж какъв снег има. Браво, браво. Тук да направим 5 минути и след това за 30 минути мисля, че сме горе. Има къде да се хвана. И сега ще минал тук. Тук мога да хване, ще бъде там, я тук като планира. Може би снега, ма. Снега малко, ма. Такова. В 4 часа тръгнали след 10, 6, 12 часа. Значи имаме 5 часа. 9, 10 са ни намръдат, 9 са ни намръдат. Добре. Става все по-интересно обаче. Дали не трябваше през мечкарника да си мине? Ей, нали си взел въже? Тук може да се наложи въже да използваме. Мале, човек, това все тук ще върви. Все по реката ще. Да знаем вече. Как надесно? Ами така. Ей, човека, пуснали сме пътеката. Ние изобщо не се приближаваме към нея. Давай да се връщаме. Няма, тя да кажа препрощане. Ми препрощане натам, защото излизаме извън пътеката. Трябва да я пресечем, да видим къде може да се покаже. Плътно в 10. Я виж там уния борчета, там е чиста пътека. Виж там уния чистите борчета. Ние всеки сме мечки да я. Тук загазяваме повече от предния път.
Повече тази загаза никога. Никогиш. Тук не е затворила гората яко. Абе, пише 8 метра. Пише 8 метра. 8 метра ходиш? 5 метра даже. Не. 10 на 15 метра. 5 метра, 8 метра, 10 на 15 метра. Е там, на ние борчета. Не, там са забатачим още повече. Точи оттам ще излезнем, ама ако цялото е такова, кога ще излезнем? То не се знае, бе, тук ако няма пътека, ще също. Ще загазяме до час и... Чакай да гледам. Е, тук ще спиме и на клонове. Не ще намеки. А? Не ще намеки с туба. Е, тук не може да мине. Не, тук може да бъде да. Ето тук трябва да стигна нагоре на тия дебелите клонове. Ще излезем една спинка. Пътека ли? Пътеката ли? Верно? Оф, улекна ми. Улекна ми. Направо така се сдухах. Значи това го не пожелавам на никой. Значи не може да мине без да нема някаква ексцесия, мамка му. Е, това е бати приключението. Оня Бер Грилс. Пас ти да е. Чай да видя. Оф. Ма я почти омазах гащите, ти се напикал. Имаме навигация и се затрием. Колко замъкаш спиш в гората? То виж, че няма къде да легнеш, ще спиш. Ще спиме прави. Само мечки минават тук, нищо друго. И ние, магаре. Това трябваше да си взема лозарска ножица. Мале, гледай го. Това ще ме изгине да го премина. Иначе ще да излезнем тук. Пътеката ги дава вдесно, навигацията ни чертае в лево. Демек, къде си изберем. Ако искаме някой да ни идва с нас, да му пускаме този запис. Ти си има още 2 часа утане. Натам има ли нещо? Поне сме на чисто. Средата, Валентине, давай през поляната. Ей, давай, че няма време. Тук да газим яко. Още сме го никъде. Абе, същата работа. Пак така един участък, който е непроходим. Чувам го. И по-зле ще става. Петък. Там горе на камъните и снега, и грамотевиците, и дъжда, и всичко. Да ни не дадат повестниците двама на кончето сълзъбия. След грамотевица. Маркировка. Камъни. Тук усещам, че се обхожда яко за гъби. Тук обхожда маршрут за гъби, гледам, че навсекъде се газира. То това, че не минават хора и те животните, и те правят пътеки и се бъркаме. Абе, днеска май няма да валя, ама за другите дни маркировка не виждам. Поне се оди, да. Грубо 3 км. Бабу! Да. Съмнявам, че много хора са тръгали за нагоре и като си е гората и се връщат. Вижте, тук се соди. Рисковано още да се прави това конче. А и там с това въже. Абе, ще видим прогнозите. Свърши се с обхвата. 40 минути. Тук е малко по-реално. Бе, това 6 часа, да ние сме герои. Изобщо не сме близо. Ох, я разпълнам гьостевиците. Сряда е и започна да вали, а те го дават в петък да вали. Май ни се размина. Да си грами. Ние стигнаваме. За колко го взехме? За 9 часа. Абе, за голяма кратката. Утре не мога мръдно. Дано се възстановиме до други ден. Още половин километър. Валентине! Дай спирай тук малко. Виж фала масичка, спри малко, пушим плана сега. Стига с този зор. Стигнали сме. Нема страшно, на светло сме. Нема мечки, крокодиле, ловове. Тази хижа само с кола. Значи хижа Яворов, изобщо тази табела трябва да ги изкрътат и да ги фродят в печките. Яворов? Зато тук няма път нито от една страна, нито от друга. Само мечки и храсти. Нема вода. Има. Има ли? Преди мога да се откъпеме, бе. На вода сме, телевизия имаме. А дърва има ли? Ето Това е последното такова пътешествие до тази смотана, заключена хижа. И ще го пусна в интернет, защото има и заслон и е заключен. Иначе изглежда добре, обаче само за банкети.